празник е днес. Ден обвит с магическа реалност. С лековити билки, с божествено красиви цветя, сутрин на руса и скъпоценно здраве. Енюв ден е. Небето се отваря и се случват чудеса. И можем да почувстваме Божията благодат в обикновените неща край нас. Протягаш ръка, докосваш ги и те окръща магията и пламъкът на приятелството, на човечността, на смирението, упованието, надеждата, дразновението, на творческия заряд. И за да бъдем омагьосани и щастливи заедно с вас, уважаеми старозагорци, ние от Народно читалище Георги Бакалов, решихме да ви покажем талантите на нашите деца от формациите към читалището. Концертът е реален, подправен с щипка магия и подготвен с голяма любов и уважение към вас. Концертът ни започва с изпълнение на децата от танцова формация Тракийче. Хореограф Росица Христова. Формацията е създадена преди 11 години и в нейния състав участват талантливи деца, носещи пламъка на българския фолклор в сърцата си. Този заряд им носи много успехи по сцените на празнични концерти, по сцените на конкурси и фестивали, по сцените на съседна Турция, Гърция, Кипър, Македония, Румъния. Първият танц за вас е Пеперуда.
Уважаеми старозагорци, школата за поп-музика към читалище Георги Бакалов е създадена през 2016 година. Всяка година нейните участници носят престижни награди от различни конкурси. Затова трябва да благодарим на вокалния педагог на школата Марижана Иванова. Ще чуете песента «Вървя» в изпълнение на Симона Динчева. На чуж живот ще продължа и ще живея, ще пазя огъня за вас. Да, моето сърце трябва да расте. Ще продължа вървя и все едно за вас. Аз просто знам, че има време. Огнено хоро.
хубавото име Вилиана Генова. Тя ще изпее песента «Лудо младо». Тракийче и танците Добруджанки и Рума Мума за вашето настроение. Thank you.
Тихомира Митева е от школата за поп-музика и за вас тя ще изпълни песента «Отдавна хората говорят». Е създаден през 2005 година от ентусиасти, влюбени в българския фолклор. Основател на клуба е Соня Драгова. Изпълнителите имат многобройни участия на фестивали, събори, концерти, осъществени в България, Грузия, Македония, Хърватска, Турция, Чехия. Танцов клуб Курце ще изпълнят за вас едно хоро с името Батута. Thank you.
Зара Узунова и нейната прекрасна песен «Печат от моята душа». Чуй ме, когато в бездната пропадаш и сам за себе си не даваш и пукната пара. Чуй ме, когато в себе си не вярваш, когато удари прощаваш, застойно вдигната глава. Чуй ме, в светлината на звездите, във висините на орлите, в тишината на вода. Света. Чуй ме, тъй бързо всичко отминава, но все пък любовта създава следа от твоята следа. Чуй ме, дори когато мен ме няма и само песента остава печат от моята душа. Формация Тракийче и техния танц Закачка.
Симона Динчева ще изпълни за вас една прекрасна песен на Уитни Хюстън «I have nothing». Пълни да, Дайчово хоро. Някоя ваша родина, някоя твоя комшика, някоя ваша родина. Байдуну бачо Иване, куя ли да ти придумам? Байдуну бачо Иване, куя ли да ти придумам? Куя ли наша комшика, куя ли наша родина, куя ли наша комшика, куя ли наша родина. Ето не нетке кубава, и дуби да та науча, ето не нетке кубава, и дуби да та науча. Я стану рано фиделя, че се купа во премени. Премени още на кичи, донеси вода скоплите.
μένει ώστε να κοιτσί το μεσηγόντα στο φίτε. Σε Κύπρο την κάσα με σύ, πόντα ο τσερβέ τρέντα πίου. Σε Κύπρο την κάσα με σύ, πόντα ο τσερβέ τρέντα πίου. Има една много хубава песен в изпълнение на Мариана Попова и Орлин Горанов. Тази песен, която се казва «Чуй ме», за вас ще изпълнят дуета Зара Узунова и Симона Динчева. Up.
пази всичко те. Техният танц на кърпи. Thank you.
Сега ще чуете една песен, която сигурна съм, че ще ви зареди, както и мен, разбира се. Една песен на Тина Търнър, Simply the Best, в изпълнение на Зара Лзунова. Граждани, последното изпълнение на танцова формация Тракийче е тракийска импресия, но аз ви подсказвам, че можете да се хванете на хорото, защото това е нашето веселие.
Геркана, гора зеленая, гора зеленая, Елкова, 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 we'll be right back.
На вокалния педагог Марижана Иванова, на танцов клуб Хорце, за това, че те подготвиха този прекрасен концерт за вас.
А сега мога само да ви кажа до нови срещи и продължавайте да танцувате. Ще пееш, мари и си набра.
Hey.